Е, само викам как сега си взел апартамент. Заведе и подарявам. Спалната не мърза жиш. Има бърсен. Е, аз съм пил. Много удобна спалня, брат. Аз съм по-удобна спалня, не съм поспал. Добре, че и друго не писам. Ще си екстра. И какво да снимам още? Аз снимах цялата стая. Вижме тавана и Галя да види, е това и помещението. Влезли вътре. Да, това е най-надолу, а тя го вижда винаги на завършено. Да. Не вижда. Ето тук е тъмно, не се вижда много, много, ама. После целия парламент трябва да се мине. То стомите ви трябваше да оставим в етапа. Дай колко... Да спирам ли цей? И на Мариански, да.